Здравейте, аз съм Тома. И съм момче. Всъщност, нещо такова. Така си е, зависи. Знам само, че не трябваше да слушам над приятелката на Лоран и да влизам в проклетата лаборатория, за да спасяваме животните. Там ме удари нещо като светкавица. Даже ми остана белег на ръката. Всеки път, щом го докосна, това предизвиква, знам ли, нещо странно и се превръщам в момиче. Двете лица на Тома. Тома, Джулия. Онези, които знаят, от Жюстен, Марк. Онези, които не знаят, Лоран, Нат. По идея на Луик Белан. Музика Стефан Меер. Режисьор Юсеф Хамиди. Влюбеният Жюстен. Пубертетът. Период на бушуващи хормони. Пред теб се открива нов живот и си готов да откриеш нови хоризонти. Изтощен напускаш детството с усмивка на лицето. Не знам на кого е хрумнало това. Защото за някои не всичко е толкова розово. Има ли някой? Как си, Жюстен? Напоследък изглеждаш не на себе си. Да, добре съм. Чао. Пристигна любимото ти палеонтоложко списание. Да ти го донеса ли? Да, добре съм. Чао. Да му се не види. Ще се превърна в Джулия чисто гол. Не реагира дори на това, че ще види Джулия чисто гола. Не иска дори да прави анатомични проучвания. Има 3 хипотези. Или е глух, или аз съм лош актьор, или наистина има проблем. До сега не съм го виждал такъв, а и другите го забелязват. Не го съдя. Но миналата седмица го хванах да чете книгата ми за размножаването на крокодилите. След като го споменахте, да. Наистина се държи странно. Например, успехът му по математика вече е само 5,90. Не, нищо му няма, щеше да ми каже. Малката ми очилата жабка. Какво? Нормално е, тялото му се променя. Сигурен ли си, че чете книги в стаята си? Може би със специални списания, нали се сещаш? Тялото му се променя. Да, малкото момченце. Само за това мислите. Ужасни сте. Според вас, щом някой е сериозен, значи не е нормален. Малкият Жюстен. Според мен, само едно нещо може тотално да промени някого. Любовта. Къде отивате? Ами, имаме си работа. Чао. Искаш ли още, скъпи? Искаш ли още? Жюстен. Жюстен. Питам дали искаш още спагети. Да, добре съм. Чао. За какъв се мисли? Ще ми кажеш ли какво ти става? Не мога да спя, не мога да ям, не мога дори да чета любимата симетрична физика. Да, сладорано е. Мислиш ли, че съм влюбен? Ами, Знам историята на Казанова наизуст, но това изобщо не ми помага. имаш нужда от съвет от по-големия си брат. Проблемът е сериозен. Помниш ли какво направи с Сали? Или по-скоро какво не направи? Съветите. Това е минало, но сега съм ти и голяма сестра. И знам повече неща за момичетата. Тома, аз съм ти брат. Живее с теб всеки ден. Всички тук знаят, че не си добър с момичетата. Не ме карай да правя глупости. Как така не съм добър с момичетата? Как така всички тук знаят? Поне аз като се влюбя съм готов да положа минимални усилия. Щом искаш да се оправяш сам, успех. Чакай, не ме оставяй сам. По-добре от нищо.
Но беше груб с големия си брат, затова вече не е безплатно. Каквото поискаш. Да кажем, 318 миенета на чини. Луд ли си? 318. Това са много чинии. Ти лудовлюбен ли си или не? В такъв случай да го направим както трябва. Това е договор. Какво пише в него? Накратко, ако успееш да ми уредиш среща с красивата Мари, аз ще мия чиниите вместо теб 318 пъти. Но ако не успееш, ти ще ги миеш. Тоест, резултатът е решаващ. Но след като добре познаваш момичетата, няма от какво да се притесняваш, нали? Хайде, подпиши в днесния ъгъл. Знаех, че ще съжалявам. Какво да кажеш на това? Вече е въпрос на чест. Няма как да се откажа. Добре, съгласен съм. Най-лесният начин да съблазниш момиче е да бъдеш себе си. Не, забрави. Момичетата харесват мили и внимателни момчета, които знаят как да се целуват. Ти знаеш ли? Ама честно. Най-вече не й говори за физика и за наука. Не й казвай колко ти е коефициентът на интелигентност, че ще я изплашиш. Служи си маратонки и бъди готин. Деца, нищо не чух, кълна се. Жюстен, позволявам си да ти кажа, че важна е вътрешната ти красота. Тя не трябва да пречи на мушуто ти, както казват в източна Папуа. Разбираш ли? Скъпа, Баща ти иска да каже, че трябва да слушаш сърцето си. И ще трябва да смениш тази риза. Ужасна е. Наистина. да, ако си облечен като мен, по-добре да отидеш гол. И какво е на ризата ми? Браво! Чак сега ли се сетихте да ми кажете? Искаш ли да пием кафе? Отдавна не сме били само двамата. Не мога сега. Моля те, скъпи. Имам много работа. Трябва да си подреждам стаята и така нататък. Трябва да затварям. Чао. Тома, нате, знаеш ли нещо? Длъжен си да ми кажеш, ако знаеш нещо. За какво говоря ли? Не говоря за брат ти, а за приятеля ти Лоран. Знаеш ли за него и за От? Какво? Какво? Преобразяването на брат ти ли? Ало? Ало? Тома? Ало? Най-после. След повече от 3 часа преговори, най-после постигнахме съгласие. Мисля, че стигнахме до добър резултат. Най-важното е, че го спасихме от ходенето на училище, облечен в свинска кожа, която смърди от километри, както казва баща ми. Жалка гледка. Много ви благодаря за преобразяването. Преди тя не ме забелязваше, а сега ме вижда като идиот, който е засрамва пред 200 човека. Мари! Мари! Проклятие! За първи път момиче ме вижда на забавен кадър с музика, а тя е първата любов на брат ми.
Решил съм. Ще бъда твърд, силен, няма да се предам. Здравей, въпрос ли имаш? Ами, да, така да се каже... Питай, не хапя. Имаш ли си гадже? Не си губиш времето, а? Не отговарям на такива въпроси на непознати. А теб не те познавам. Но познаваш брат ми, Жустен? А, да, Торбес ти е непохватко. Брат ти не е готин тип. Бих казала, че е доста задръстен. Остава само един начин да променя имиджа на Жустен. Да излъжа. Но падането преди малко беше нарочно. Той е истински каскадьор. Иска ли да привлече внимание, не можеш да го спреш. Готов е на всичко. По-далеч, по-силно, по-високо, това е девизът му. Така ли? Ами да, брат ми е луд по екстремните неща. Катери се, скача с парашут, хвърля се откъде ли не. Просто възможностите му са безгранични. Сигурно харесва и дървокатерене. Какво говориш? Любимо му е. Прави го всеки ден. Чудесно, организирам нещо интересно за уикенда. Интересува ли се? А, да, няма проблем. Брат ми ще подскочи от радост, че ще ходи на... Как го каза? Дървокатерене ли? Ти лут ли си? Даваш ли си сметка, че... А ако е така? И аз не знам какво е, ама ти си надарен в семейството. Да, но не съм спортен тип. Защо си казал това? Заради 318 чинии. Да си влюбен значи да надскочиш възможностите си. Ало? Здрасти, Тома. Мари, как си? Здравей. Исках да знам дали ще дойдеш утре. Разбира се, нали се разбрахме? До утре тогава. Нямам търпение да те видя. Ще те чакам. Какво каза? Че няма търпение да те види. Мисля, че си я очаровал. Да, да. Да, знам, че е лъжа и че не е хубаво. Но при това положение... Една година мине на чини. Ай, не мога да отида като Тома. Не мога да провеля любовната история на брат ми и да му разбия сърцето заради неустоимия си чар. Има само едно решение. Джулия. Само тя може да убеди Мари. Но няма сам да ходя да си чупя врата. Знаеш, че за всеки спорт можеш да разчиташ на мен. Но какво е това дървокатерене? Не разбирам. Супер. И аз ще дойда. Сега или никога, нали? Ами, ти над? Предпочитам тя да не идва. Прекалено опасно е. Не искам да пострадаш. Какво значи прекалено опасно? Можеш да разчиташ на мен, Тома. Видя ли, че не си втълпявам за Лоран и От? Между тях има нещо. И аз ще ги разоблича. Жалко, че Тома не успя да дойде. Да, типично за него. Да преподава информатика в старчески дом през свободното си време. Не прекаляваш ли? Добре, разгледайте мястото. Ще уредя подробностите. Не мисля, че при нужда има къде да кацне хеликоптер. Дано да нямаме проблеми, защото не можем да се обадим за помощ. Няма покритие. Погледнете. Сигурен ли си? Щом го казва. Няма да стане. Ти си свидетел, Джулия. Видя ли ги да се прегръщат? Видя ги, нали? Не мислиш ли, че прекаляваш малко? Лоран само и прошепна нещо. Не прави сцени. И ти виждаш, че крият нещо от мен. И онзи ден ги видях. Тома нищо не ми казва, но като всички мъже и той е лъжец. Ако знаеш нещо, трябва да ми кажеш. Момичетата трябва да си помагат, нали? Нали? Над е тотално откачила. От и Лоран заедно. Глупости на търкалета. Все едно, аз излизам с Бритни Спирс. Не може да знаем. Не сме се срещали, но... Ай, трябва да мисля за други неща. След 5 минути ще трябва да събера двама влюбени във въздуха. Не мога да се занимавам сега с над. Време е да се обезопасите. Много е просто, ще отнеме само 5 минути. Харесва ми. Не ми се вие свят.
Ей, Дон Жуан, теренът е ето там. Казах ви, че ще съжалявам, нали? Защо се съгласих на този глупав план? Трябваше да си мия чиниите на всеки 2 дни. Без паника. Забрави страха и се концентрирай на целта операция да съблазним Мари. Жюстен е готин, нали? Той е истински съблазнител. Да излизаш с него е такова приключение. Живее на пълни обороти. Той е гений и приключенец. Зад крехката му външност се крие истински мъж. А Тома? Него добре ли го познаваш? Разкажи ми нещо повече за него. Има само едно решение. Трябва да срина репутацията си напълно. Но за да го направя, трябва да си открия недостатъци. Няма да е лесно, но няма как. Не мислиш ли, че Тома се надува малко? А и Тома е нищо без Жюстен. Между нас казано, Тома се целува като пън. А Жюстен е направо страхотен. За пръв път момиче да се интересува от мен, а аз трябва да съм мазохист. Не е вярно. Добре се целувам. Мога дори уроци да давам. Над, помогни ми, заседнах. Оправи се, нали си спортист? Така е, но какво да правя сега? Ох, ударих си ръката. Боли. Дай да видя. Можеш ли да си мърдаш пръстите? Май не е счупена. Лоран, ела да ми помогнеш. Не мога повече. Над, не мога да съм навсякъде. Не виждаш ли, че от май си размести метакарпалната кост? Всичко е наред. Сигурна ли си? Да, мина ми. Всичко е наред. Браво, Жюстен. Стъпвай смело, така ще си по-стабилен. Справяш се страхотно. Да, така е. Жюстен, сега или никога. Ще трябва да се правиш на герой. Помощ, Жюстен! Страх ме. Прекалено високо е. Вие ми се свят. Спомни си целта, не може да се откажеш сега. Прави се на герой. О, не! Ще се трансформирам. Жюстен, трябва да ме прикриваш. Приятели, тук ли сте? Какво ти става? Защо не се скри зад дървото? За да съблазниш момиче, накарай я да ревнува. Знаеш за какво говориш, защото си момиче, така ли? Я по-кротко. Жюстен, Жюстен, почакай. Жюстен беше невероятен. Какъв стил! Искаш ли заедно да приключим обиколката? Съгласна ли си, Джулия?
Ето не е толкова трудно да се отървеш от миене на чини за цяла година. Голям ъгъл и страхотно скорени. Невероятно е. Като слезеш долу, ще искаш пак. Довери ми се. Имам голям опит. Сигурна ли си? Казвам ти, по-добре си признай. За какво говориш? Не се прави на невинен. Видях ви. Видях ви, как смееш. Какво съм направил? Какво говориш? Ако не признаеш, ще скоча. Гледай ме, като ти говоря, няма да се измъкнеш лесно. Броя до 3 и скачам. Разбрали ме? 1, 2. Жустен, какво става? 3. Идвам, Жюстен! Дръж се, братле. Ще се оправиш. Забрави се, глупавият договор. Ще ми я чини, докато завършиш. Събуди се. Прави се, че съм много зле. Какво? Преструвам се, за да ми помогне Мари. Какво стана? Добре съм. Какво си помисли? Знаеш, че Лоран не е мой тип. А и мислиш ли, че съм способна на подобно нещо? Но аз ви видях от тях. И постоянно сте заедно. А и той ме остави да скоча. Престани. А и трябва да се гордееш с него. Отиде да спаси Жустен. Стига, добре съм. Добре съм. Много си глупава. Помагах му да си вземе разрешително за спасител. Искаше да те изненада и да ти докаже, че го е грижа за другите и не е егоист. Бях наистина глупава. Постъпи чудесно. Любовта е сложно нещо. А и се целува с Лоран, нали така? Не, след всичко, което направих, той да се облича по друга. Май го харесвах повече като очилат за дръстеняк. Бушуващите му хормони ще ме побъркат. Да се успокоим. Първо, анализ на ситуацията. Да помислим трезво. Помощ! Майка ти не ти ли е казвала да не вярваш на момчета с очила? От години се занимавам с това. Това си е начин на живот. Допир до природата, но и танц със смъртта. Точно това чувствам, като скачам с бънджи. Какво ще правиш другия уикенд? Нямах възможност да ти благодаря за преди малко. Ти би направил същото. Затова са батковците. Как и те? Разправя. Колкото до учените, Чиниите ли? каза, че ще ги миеш докато завърша. Много мило. Късметлия си. Тъй като съм гений, ще завърша скоро, обещавам. Не се цупи, имам добра новина. Другия уикенд си поканен като Джулия или Тома да скачаш с бънджи с мен. И новата ми приятелка. Ами аз... Както искаш. Хормоните са му размътили мозък. Няма малкият ми брат да ме учи как да се забавлявам, нали? И все пак, добре се справя. Как го прави? Ехо! Има ли някой? Обработка Студио Доли.
Преводач Мария Петрова. Тон режисьор Петър Пейков. Режисьор на дублажа Таня Димитрова. Ролите озвучиха